националния празник, парламентарната група на ГЕРБ-СДС ще внесе предложение за промяна в Кодекса на труда, така че 24 май да бъде обявен за национален празник. 24 май, както и до сега, е един от официалните празници, посочени член 154 на Кодекса на труда и се утвърдил като празника, който се признава и чества без изключение от всички български граждани. Ако ме ревило за това, кой ден българите признават за най-голям свой празник и масовото им участие в тържествени прояви, свързани с съответния ден, то денят 24 май е безспорен и надделява. Това всички го видяхме вчера, почувствахме настроението, най-много хора, най-много усмивки, най-много цветя имаше по улиците на всички български градове. Денят, който ни обединява за свой национален празник, трябва не просто да обединява, но и да съдържа трансцендентна символика, която да пронизва обществената тъкан през поколенията и да възпитава определени ценности на разбирания. Денят на светите братя Кирил и Методий на българската азбука, просвета и култура е именно такава дата. Ден не е свързан с кръвопролитие, битки и противопоставяне. Триумф на духа и образованието, възпитани и отгледани от българската държавност и пренесени отвън нея. Влиянието, което и до ден днешен остава в паметта на други държави като фактор, оформил техните култури и възприятия за света. Влияние принесло словото на Светото писание и направило го разбираемо и достъпно за милиони. Солунските братя Свети Кирил и Методий, чието дело тестване на 24 май, бяха провъзгласени за част от пантеона светци, небесни покровители и застъпници пред Бога на цяла Европа. Светите братя и българската азбука са неотменима част от пътната връзка, свързваща българската държавност с Европа и нейното културно и духовно наследство. Кирилицата е един от най-силните и разпознаваеми български символи в Европа, даващи исторически и културни аргументи за потвърждаване на европейската ни принадлежност. Или по думите на Петър Увалиев, основоположник на славянското достоинство е погребан в латинския Рим. Радетелят на православие почива в мир и католически храм. Този римски гроб е спомен и предвестие, пример и поука. Трябва да обобщим, това е единят, който в най-голяма степен ни обединява. Обединява всички нас българи, обединява минало, настояще и бъдеще. Това е единят, който в най-голяма степен припознаваме като празник. Празник на образованието, духовността, културата, в който в най-голяма степен вярваме, че ще проспирираме. Българската азбука е в основите на славянската писменост. Българската азбука е нашия уникален принос в европейската и световната цивилизация. Затова смятаме, че това трябва да бъде нашия национален празник. Благодаря. Българите вчера, а и на всеки 24 май, но вчера с особена емоция и тържественост, показаха кой ден те считат за национален празник. Ако мерило за това кой ден да е национален празник е емоцията, която влагат хората, емоцията, която влага народа, то без съмнение 24 май е този ден. На никой друг ден българския народ не излиза толкова масово по улиците, няма толкова радост във въздуха, децата не пеят и не танцуват, и всички не са щастливи. Смятаме, че 24 май е денят, който вече българския народ в сърцето си прие като свой национален празник. В случая искаме, чисто формално, това нещо да бъде закрепено в Кодекса на труда и да е ясно от тук нататък, че това е денят, който българите искат да бъде национален празник. 24 май е денят, който, ако бъде прият, а ние сме убедени, че ще бъде прият за национален празник, е денят, в който българите могат да засвидетелстват пред целия свят своята ценностна система. Това е ден, който целия свят ще разбере какво означава. Какво означава за българите, какво означава за целия свят. И това, че преди 1100 години българският език е станал четвърти официален език в света. Смятаме, че няма нищо по-достойно и няма как по-ясен и достоен начин да изразим своето себеусещане и посланието, което искаме да отправим. Това е посланието, което българския народ считаме, че трябва да отправи към целия свят. И то ще бъде разбрано. Последни няколко думи. Във времена, когато има твърде много разделителни ивици в българското общество, считаме, че за да бъдем обединени като народ,
трябва да има кауза, която да ни обедини. Една такава е българската азбука и почитането на светите брати Кирил Методи, почитта към българските учители, учени, творци, да бъде изведена на нивото на националния празник. Именно с такива мотиви внасяме предложение за промяна в Кодекса на труда 24 май да бъде обявен за национален празник на Република България. Благодаря.